Татяна Жилова е тук при мен, председател на Съюза на съдиите. Здравейте, благодаря отново и в ефир за приятата покана за участие при нас. Благодаря, здравейте. Какво виждате в момента след всичко това, което се изговори, коментира, изнесоха се данни, разкази на хора от една страна потърпевши, говорещи за влияние, търговия с влияние в съдебната система, от друга страна магистрати, които са заплашвани, визирам съдия Цариградска, до момента в който днес вече говорим за евентуално оттегляне, призиви за оттегляне на в момента изпълняващ функциите главен прокурор Борислав Сарафов по отношение на разследването 8-те джуджета и изобщо на цялата тази сага в съдебната система. През годините до сега много пъти имаше данни за такова неправомерно влияние върху независимостта на съда и върху, съответно, и върху прокуратурата. Но тук последните събития наистина наложиха употребата на това понятие търговия на влияние. Като всяка търговия, като във всяка търговска сделка има две страни. Има търсещи, има и предлагащи. Посредата са посредниците. Ние като че ли в момента сме съсредоточени върху посредниците. Напълно липсва разговор за тези, които търсят влияние. Сочат се, да, това са политически фигури, политическо влияние, политически чадър, но някак си там няма абсолютно никакъв обществен разговор в тази тема. Мислите ли в този ред на мисли, прощавайте за тавтологията, да. Смятате ли, че ще стигнем до имената на хората, за които се говори, не поименно обаче, част от политическата конюнктура, част от съдебната система, от висшите етажи? Ако искаме да имаме правова държава и наистина да станем нормална държава, трябва да стигнем. Това е единствения шанс. Ако не стигнем, ще се върнем там от самото начало. По същия начин, само да завърша, да. По същия начин не се говори за тези, които предлагат влиянието. Някак се останахме с впечатлението, че висши магистрати в прокуратурата особено са изненадани от това, което чуват, това, което виждат. И тази изненада е смущаваща. Няма как да бъдем изненадани, какво става в нашата съдебна система, след като ние работим постоянно там. Проблемите в съда, смея да кажа, да твърди, съм убедена в това и така искам да го заявя от вашата трибуна, не са толкова големи. Мрежата на влияние в съдебната система не е толкова разпространена. Всъщност, доста по-инфектирана е прокуратурата и затова е по-смущаващо, че именно тя трябва да разследва сама себе си. И нека тук пак да отбележим, че всъщност делата на Мартин Божанов нотариус, това, което е стигнало до съда, не са приключили в негов интерес, така както той е желал. Така че въпреки заплахите, включително и за срещу съдия Цариградска, която споменахте, и делото при нея не е завършило с този резултат, за който всъщност се оказва натиск. Сега, цитирам вас, записах си го даже, прокуратурата трябва да разследва сама себе си. За това, между другото, се говори през последните седмици, заради ситуацията, в която се намираме. Призивите за оттегляне на изпълняващ длъжността функциите главен прокурор Борислав Сарафов, има ли резон в този разговор? Има ли резон в тези призиви според вас? Разбира се, че има резон в тези призиви. Да припомня пак отново, че на предишното осветяване на сериозни проблеми в съдебната власт и наречените гнили ябълки, тогава се стигна до дисциплинарни наказания и на частично прочистване на съдебната система, имане благодарение на съдействието на тогавашния главен прокурор Борис Велчев, който предостави трафични данни на Висшия съдебен съвет и на дисциплинарните състави. Ако изпълняващия функциите на главен прокурор Борислав Сарафов съдейства и в момента на комисията, която е във Висшия съдебен съвет, която се занимава с дисциплинарните нарушения на съдиите, ще има много добър ефект, но това ще е показателно за това дали наистина прокуратурата има волята да съдейства в осветяването на тези процеси. Дори да се оттегли в момента Борислав Сарафов, докато тече разследването, изобщо се избистри картината, смятате ли, че други прокурори могат наистина да си свършат работата и да доведат до край това разследване? Което тепърва ще покаже, има или няма отношение на едно или друго лице?
би трябвало да има такива прокурори. Аз се надявам да има такива прокурори. Аз ще цитирам господин Сарафов, който каза десетки хиляди прокурори, честни. Да оставим на страна, че няма толкова прокурори в България. Изобщо всички магистрати заедно с съдите не са повече от 4000. Но няма значение. В прокуратурата трябва да има все още здрава тъкан, съответно прокурори, които биха могли да гарантират едно наистина автономно и добросъвестно разследване. Ако влезем и по-надълбоко, гледайки в посока на хипотезата, Борислав Сарафов се оттегля. Какво става след това? Кой поема функциите по закон, по юридическата рамка? Прокурорската колегия трябва да определи друг, който да изпълнява функциите, докато се назначи главен прокурор. И тук можем да отворим темата съответно за избора на главен прокурор, за избора на председател на Върховния административен съд. Обаче преди това има избор на Висшия съдийски съдебен съвет и Висшия прокурорски съвет. И това е своеобразен тест за политическата власт, за политиците, защото по начина, по който те се държат по време на изборите и съответно подбора, който правят, както знаете, прокурорския и висшия прокурорски съвет ще бъде доминиран изцяло от парламентарната квота. Така че те ще имат тежката дума, но в крайна сметка и политическата отговорност за това кого избират. Да, прокурорския съвет, който вече е от 6-ма прокурори, които ще се избират от парламента. Те са парламентарна квота, т.е. политиците в парламента на практика ще ги излъчат. Още нещо. Това война между институции или хора е в съдебната система в момента, според вас? И тук давам за пример думите на доскорошната шефка на Софийската районна прокуратура, госпожа Зартова, която сякаш аз го определих като намигване, позволявам си това лирическо отклонение, казвайки, че освен Мартин Нотариуса, трябва да се погледне още по-задълбочено и да се продължи разследването по 8-те джуджета, защото имало много любопитни данни. Тя самата каза, че би говорила в едно друго производство по темата. Така или иначе, сега в момента се говори за два отделни кръга на влияние, за Мартин Нотариуса и 8-те джуджета. Моето лично мнение от това, от всичко, което чувам, е, че тези кръгове няма как да нямат пресечна точка някъде. И тази пресечна точка не може да е извън прокуратурата също така, поради характера на прокуратурата, която е единна и централизирана. Война между съда и прокуратурата като отделни институции, като две отделни подсистеми в съдебната система, смея да твърдя, че няма и се надявам да не възникне такава институционална война. Обаче вътре между самите прокуратури това, което чуваме, е много обезпокояващо. А именно, това, че Софийска районна, че първо ръководителя на Софийска градска прокуратура обяви, че те са единствената прокуратура, която се е осмелила да започне някакво разследване. В същото време Софийска районна прокуратура, прокурор Зартова, казва, че нещата са зловещи. Кръга на 8-те джуджета е много по-могъщ от кръга на Мартин Нотариуса. Ето, виждате ли това? Какво означава? Че колкото по-нависоко се качваме в институционалната иерархия, толкова по-могъщи стават кръговете. Ако Борислав Сарафов не се оттегли и не възприеме за релевантни и резонни призивите да се оттегли, може ли да се случи онова разследване, което да доведе до имената на хората замесени в тази търговия с влияние, в всичките му разклонения като процеси, които са текли през последните години? Така, аз мисля, че така или иначе много имена ще излязат, публично ще станат известни. Предстои най-вероятно да видим още компромати, още разкрития. Дали ще се докажат престъпни състави, вече е въпрос, на който няма как да бъде отговорено на този момент, тъй като само прокуратурата може да проведе това разследване и да повдигне обвинение. Това обаче не лишава съдийската колегия, съответно Висшия съдебен съвет след това и прокурорската колегия да потърси дисциплинарна отговорност на тези магистрати, които са замесени. Дори да не се установи престъпно тяхно поведение, разбира се, те могат да бъдат освободени от съдебната власт заради нарушаване на етичните правила в съдебната власт.
Тоест при всички положения би следвало да има някакви резултати. Да, и аз много се надявам, че всъщност тази комисия, която се създаде в съдийската колегия към настоящия Висш съдебен съвет и която така по мое впечатление работи вече, мисля, че тя би могла да постигне доста добри резултати. Чудите ли се и задавате ли си въпроса, коментирате ли го даже сред вас и вашите колеги, къде е съдията, настоящ прокурор, който да разследва Борислав Сарафов? В смисъл как съдия къде Талева? Е? Къде е? Трябва ли от нея да чуем нещо конкретно по отношение на доказателства, данни, които са стигнали, предадени на нея? Така, липсва ли тя в картината като лице, което да излезе и да каже какво се случва? Съдия Талева, изпълняваща функцията на ад-хок прокурор, в момента е натоварена с много очаквания и от професионалната общност, и от обществото. В същото време на този ранен етап тя не би могла, според мен, да коментира, защото всичко, каквото каже, би могло да бъде тълкувано и интерпретирано по много различен начин. Вижте, говорим за търговия с влияние. Тук преки доказателства много трудно могат да бъдат намерени. Търговията с влияние, като да нареждаш пъзел, много косвени доказателства, които трябва да бъдат съпоставени, да бъдат поставени на точното място, за да ни дадат цялостната картина. Това може да се направи, но наистина е много, изисква много труд. Тоест, мълчанието и в момента не е укоримо, но на някакъв по-късен етап ще се изисква от нея да каже каква е равносметката от работата, която е свършена. Чисто професионално аз не мога да имам никакви укори към съдия Талева. На един по-късен етап тя трябва евентуално да внесе обвинителен акт, ако намери достатъчно данни. Страх ли ви е? Мен? И вашите колеги? Питам ви, всичко тръгва от разказите, които съдия Цареградска споделя. Съдия Цареградска е доста смела съдия. Точно тя не се страхува. Отделно от това, аз не съм чула някой от колегите, който да изпитва страх за нещо. То е риск да бъдем, да посрещнем недоволство на едната страна, която си е загубила делото. Той си обичаен, това не е работата. Ние сме свикнали с това напрежение. Продължават ли заплахите? Имате ли информация? Специално в Плевенския съд, мисля, че заплахите са престанали. От тук нататък имаме и една временна комисия в парламента, която също иска изясняване на факти, иска изслушвания. Парламентът обаче не е разследващ орган. Ще има ли пречки за депутатите в тази комисия според вас през чисто законодателната рамка да изискват данни? И дали според вас няма пък да се наложи да се направят и законодателни промени, които да са обвързани с тази следствена тайна, заради която евентуално те биха получили отказ? Парламентарната комисия наистина няма разследващи функции, но тя е много важен обществен форум. Това, което мен специално ме притеснява в парламентарната комисия, че тя е с много ограничен предмет на дейност, като е фокусирана, доколкото знае, само върху случая покрай Мартин Нотариус, така. Което означава, че няма да събира или поне не желая да събира данни за другия кръг 8-те джуджета, а те трябва да се тези порочни явления, те трябва да се разследват и едновременно. Просто ако правим пак така реформа или разследване парче по парче, няма да стигнем до никъде. Няма да можем да подредим целия пъзъл, за който казах преди малко. Дали трябва да се разширят правомощията на комисията с разследващи функции? Аз мисля, че това не е така. Би могло да бъде нож с две остриета. Но така или иначе не можем да отричаме способността на съдебната система да се справи с проблемите си. По принцип, създаване на друг център за разследване, за повдигане на обвинение и така нататък, извън съдебната система, не е добре. Защото всяко такова размиване на компетентности може да се получи по-голям хаос. Но така или иначе, съдебната система трябва да има възможности да се... Аз не съм възможности да извърши прочистване. Но трябва да има външен натиск. Ако обществото замлъкне и не изисква първо от своите избраници в Народното събрание, от своите представители, ако не изисква от другите обществени фигури, също от съдиите, от прокурорите, дължимото им поведение и най-вече нравствения им интегритет, всъщност няма наистина да помръднем напред.
Трябва ли да бъдат изслушани и други фигури в един път в парламентарната комисия, тъй като вече има заявки за това, например, бившия главен прокурор Иван Гешев? Разбира се. А от друга страна, при вас доколко е възможно също да изслушвате бивши лица на такива длъжности? В случая говоря за бившия главен прокурор. Кои ние да го изслушваме? Във Висшия съдебен съвет. Във Висшия съдебен съвет принципно може. Принципно може. Във Висшия съдебен съвет комисията може да изслуша абсолютно всички. Дори и бивши магистрати. Възможно. Да, възможно, разбира се. Там възможни ли са откази? Чисто процедурно? Възможни са. Отказва човека да се яви при вас и не. Особено когато е напуснал съдебната система. Абсолютно възможно. Абсолютно е възможно. Да. Добре, на финал сме на нашия разговор. Ако трябва да си представим какво би последвало сега, какво трябва да е то в посока на разрешаване на случая, на картината и стигането до имената. Пак ли ще трябва да започнем с оттеглянето на настоящия изпълняващ функциите главен прокурор или може и с нещо друго? Оттеглянето на настоящия главен прокурор би помогнало, но не е решаващо. Въпросът е оттам нататък кой ще поеме тези функции. Трябва ни съвестно отношение и много, как да кажа, кураж в прокуратурата, за да стигне до разкриване на истината. Аз попитах вас сред вашите колеги дали има страх, провокирана и от разказите на съдия Цариградска, защото в действителност подобни заплахи разклащат психиката на човек. Трябва да си много силен, за да минеш и да споделиш. Има ли според вас обаче страх в прокурорите? За тях по-не мога да говоря, защото просто нямаме толкова близък контакт. Да. Според мен не толкова страх, колкото по-скоро предпазливост. Предпазливост. За всеки случай. Много ви благодаря за това гостуване, съдия Жилова. Очаквам ви отново в нашото студио и да ви кажа честно, надявам се, искрено се надявам този път да стигнем наистина до конкретни имена, защото все още такива няма. Да, се надявам не само да стигнем, но те да си поемат, понесат и отговорността. Благодаря ви още веднъж. Татяна Жилова, председател на Съюза на съдиите, в студиото на Твоя ден. Поглеждаме към темите, които предстоят, уважаеми зрители, в предаването.